Предупреждение. Това видео съдържа информация за реални криминални случаи, която може да бъде тревожна за някои зрители. Съдържанието е с информационна и образователна цел. Не насърчаваме насилие, омраза или престъпно поведение. Гледайте с повишено внимание. Северна Европа. Страна на ред, сигурност и спокойствие, Швеция, държава, в която престъпленията са редки, а полицията една от най-организираните в света. Но в ранните часове на 23 септември 2009 година това спокойствие е разбито от рев на двигатели в небето над Стокхолм. Над индустриалната зона Весберга се появява хеликоптер, не полицейски, не спасителен, а този път оръжието на един от най-дръзките убири в световната история. Всичко започва месеци по-рано. Група от 6 мъже, бивши военни, криминално проявени и техници започват внимателно да планират перфектното престъпление. Целта – централното хранилище на охранителната компания GHS, където се съхраняват пари, предназначени за банки и банкомати в целия регион. Там, под стотици тонове бетон, има трезор, който съхранява десетки милиони шведски крони в брой, място, за което се смята, че е невъзможно за обир. Те започват да наемат складове, купуват оборудване, да изучават плановете на сградата и дори провеждат репетиции в тайна база извън града. Всяка стъпка е изчислена. Всеки детайл преценен, дори начинът, по който хеликоптерът ще кацне на покрива. Нощта преди обира, 22 септември 2009 година на малко летище в град Нортелие, около 120 км северно от Стокхолм, групата открадва хеликоптер Bell 206 Jet Ranger. Машината е предназначена за туристически полети, но тази нощ тя ще се превърне в ключов елемент от една гениална престъпна схема. Пилотът, човек с опит във военната авиация, взема машината и я подготвя за излитане. От този момент нататък Швеция е на прага на нещо, което никой не би могъл да си представи. Около полунощ, други членове от групата поставят фалшиви взривни устройства около полицейската база Роста в Стокхолм. Пускат и фалшиви сигнали за бомби на няколко места в града, резултатът е пълен хаос, полицията блокира няколко района. Без да го знаят, служителите на реда стават част от план, в който престъпниците печелят време. Най-ценното нещо в един обир. В 5:19 сутринта небето над Весберга се осветява от прожекторите на хеликоптера, машината спира над сградата на G4S и каца върху стъкления покрив на трезора. Вратите се отварят. Отвътре се спускат 4 мъже, въоръжени, облечени в черно и с качулки, въоръжени с автомати и прецизност. Те знаят точно къде да влязат, разбиват купола, спускат се с въжета, започват да режат металните врати на сейфовете, охранителните камери ги заснемат, но те са спокойни, хладнокръвни, координирани. В рамките на 23 минути чувалите започват да се пълнят с банкноти. Няма кръв, няма шум, няма изстрели. Единственият звук е този на машините, които режат метал. В 5:42 сутринта операцията приключва. Мъжете се изкачват обратно по въжетата, вдигат чувалите с пари и се качват в хеликоптера. Пилотът излита, насочвайки се към северните предградия на Стокхолм. Полицията пристига минути по-късно, но е твърде късно, никой не е пострадал, а престъпниците вече са изчезнали в небето. Материални улики от хеликоптера и мястото, въжета, док инструменти, отпечатъци и следи по машината и около нея. Намерените следи помогнаха да се ограничи списъкът с възможни извършители. След обира много хора в предградията и къмпингите съобщават за странен шум, движение или виждат хеликоптер, който лети ниско и после каца. Тези наблюдения дават първоначални ориентири за посоката, в която е излетял. Насока север-северо-изток от Стокхолм. Хеликоптерът Bell 206 Jet Ranger, използван в обира на G4S, е открит и изоставен в гориста местност близо до Арнинге, на около 20-25 км северно от Стокхолм. Това място е недалеч от градчето Теби, което е част от столичния регион. Мястото е конкретно индустриална зона с гора в покрайнините на Арнинге, в близост до път 264 и търговския район, но извън видимостта на главните пътища. Полицейските техници претърсват машината и намират следи. Въжета, ръкавици, части от снаряжение, отпечатъци и други материали, които могат да носят биологични следи. Лабораторното изследване на тези улики, отпечатъци, евентуална ДНК, премахва голяма част от анонимността. Така списъкът с потенциални извършители значително се стеснява. Разследващите преглеждат записи от камери по пътищата, записи от летището, както и телефонни следи, локации, обаждания на подозрителни лица. Класическа грешка при големи обири, участниците започват да харчат или да влагат пари. Купуват скъпи коли, плащат за имоти, правят големи вложения. Полицията и данъчните органи следят необичайните трансакции и покупки и така намират хора, чият нов стандарт на живот не съответства на официалните им доходи. Това дава основание за наблюдение, последващи обиски и изземване на доказателства. Някои от заподозрените напускат Швеция, именно международното сътрудничество води до ранните арести.
Сафа Катхум е шведски гражданин от иракски происход, живеещ в Стокхолм. Полицията го свързва с криминални среди и с хора, участвали в организирани престъпления. Той не е пилот, а един от логистичните организатори и вероятно част от екипа, който е действал по време на самия обир или е координирал отвън. След обира на 23 септември 2009 година, докато в Швеция започва хаосът и арестите на първите заподозрени, Сафа изчезва буквално без следа. Никой не знае къде е, нито приятелите му, нито роднините му. Сафа Катхум се укрива под чуждо име в малко градче край Карибите, Бока Чика, в Доминиканската република. Тук в къща близо до плажа, Сафа прекарва дните си в лукс и мълчание, вярвайки, че е надхитрил системата, но Швеция не забравя. Интерпол вече е по следите му. Сутринта на 14 декември 2009 година. Местната полиция обгражда къщата му. Без предупреждение, вратата се разбива, Сафа е заловен без съпротива. Носи фалшив паспорт и пари в кеш. Карибската му утопия приключва в един миг. Месец по-късно Сафа Катхум е екстрадиран в Швеция, обвинен в участие в най-дръзкия обир в историята на страната. Сафа Катхум е осъден през 2010 година от окръжния съд в Стокхолм, Стокхолмс Тингсред, за участие в въоръжен грабеж и съучастие в организирана престъпна група. Присъдата му е 7 години лишаване от свобода. Съдът приема, че Катхум е участвал в логистиката на обира и е имал директна връзка с групата ИЧ, извършила нападението. Не е бил пилотът, нито човекът, който се е спускал от хеликоптера, но е участвал в организацията и планирането, закупуване на оборудване, прикриване на следи и разпределяне на пари след обира. Тъй като шведската система, то позволява освобождаване след 2-3 изтърпяване при добро поведение. Катхум е освободен след около 4 години и 8 месеца. След това е под надзор и няма публични данни той да е извършвал престъпления след това. Интересен факт. По време на делото прокурорът нарича Сафа Катхум финансовият гръб и координационен център на операцията, защото именно той е поддържал връзка между участниците след обира и е разпределял част от парите. Кой е Александър Ериксон? Александър Ериксон е шведски гражданин, професионален пилот на хеликоптер на около 35 години по време на обира. Работи известно време в частни авиационни фирми. Притежава валиден лиценз и е добре запознат с системите за навигация в района на Стокхолм. Но в личния му живот има проблеми, дългове, финансови трудности и връзки с хора от престъпните среди. Именно това го превръща в идеалния човек за операция, която изисква прецизен пилотаж и хладнокръвие. След обира, Ериксон напуска Швеция с фалшиви документи. Първо отива във Франция, после Испания, там се укрива няколко месеца, като според свидетели използва различни самоличности и се движи между Барселона и Канарските острови. През март 2010 година, след почти 6 месеца издирване, Ериксон е арестуван в Испания на Канарските острови при съвместна операция на испанската полиция и Интерпол. Той не оказва съпротива. Намират у него фалшив шведски паспорт, пари в кеш и бележки с координати, вероятно за бягство в Латинска Америка. След кратък процес за екстрадиция, Ериксон е върнат в Швеция под тежка охрана, където веднага е обвинен в въоръжен грабеж и незаконно използване на въздухоплавателно средство. Делото срещу него започва през лятото на 2010 година. Прокуратурата представя ДНК и отпечатъци от хеликоптера. Доказателства за подготовка, той е посещавал летището, точно от което е открадната машината дни преди обира. И свидетелски показания, че е говорил за бързи пари и хеликоптери преди събитието. Ериксон отрича всичко, твърди, че е невинен и че е бил набеден, но комбинацията от улики е твърде силна. През септември 2010 година Александър Ериксон е признат за виновен и получава 8 години лишаване от свобода за въоръжен грабеж, незаконно използване на въздухоплавателно средство, притежание на фалшиви документи. Съдът отбелязва, че той е бил ключовият елемент в целия план, без когото обирът не би бил възможен. Излежава около 5 години и 4 месеца в затвор близо до Стокхолм, освободен е условно при добро поведение. След излизането си се оттегля напълно от публичността. Ериксон заявява пред журналисти, че е само пилот, не престъпник и че обирът бил извършен с прецизност, която заслужава филм. Медиите започват да го наричат хеликоптерния човек, The Helicopter Man. След години разследване, стотици часове преглед на записи, международни арести и разпити, историята на хеликоптерния обир в Весберга постепенно достига своя край. Съдът в Стокхолм произнася присъдите през 2010 година. 7 мъже получават ефективни наказания между 1 и 8 години лишаване от свобода. Сред тях са пилотът Александър Ериксон, който извърши дръзкия полет, и Сафа Катхум, човекът, който успя да избяга през половината свят, но бе заловен на Карибите след международна издирвателна акция.
В съдебната зала един факт се откроява над всички останали. Операцията е била професионална, планирана в продължение на месеци и изпълнена с точност, каквато шведската полиция рядко е виждала. Защитата настоява, че обвиняемите са набедени. Прокуратурата показва отпечатъци, ДНК следи, телефонни разпечатки и финансови следи. Съдът вярва на доказателствата. Но дори след произнасянето на присъдата остава нещо, което не може да бъде игнорирано. Истинският организатор на групата така и не е установен. Нито тези, които са финансирали Обира, нито онези, които са изнесли парите, шведската полиция признава официално, групата е била по-голяма от арестуваните. А най-голямата загадка остава недокосната. От всичките 39 милиона шведски крони, повече от 35 милиона изчезват безследно, не са намерени в банкови сметки, не са открити при обиските, не са засечени при международни трансакции. Изчезват точно толкова тихо, колкото хеликоптерът, който напуска покрива онази сутрин. Между 2011 и 2014 година осъдените постепенно излизат от затвора, някои започват нов живот, други се изтеглят в анонимност, трети се губят от публичното пространство напълно. Когато последният от тях излиза на свобода, полицията официално премества делото в раздел „Пасивни разследвания“. Това означава, че нови следи няма и че случаят се счита за приключен до толкова, доколкото може да бъде приключен. Досието е затворено, но въпросите остават. Кой стоеше начело на операцията, къде са парите, колко хора така и не бяха разкрити и дали част от групата още живее с милионите, откраднати в онези няколко минути, които променят историята на шведската престъпност. Това е краят на Обира, но не и краят на загадката. Ако тази история ви е била интересна, и абонирайте се за още истински криминални случаи. Всяка седмица ново разследване.